Няма да забравим да разберем кога ще бъде асфалтирана тази улица. Господин кмет. И сега към рубриката Пълен абсурд с Румен Бахов. Той ще ни срещне с един родопчанин, който намери откъсна гъба с размери на глобус. Ама голям глобус. Гигантска пархутка, която се пази на тайно място в купето на 30-годишен Вартбург. Румен Бахов и Пълен абсурд. Аз съм Румен Бахов, а вие гледате Пълен абсурд. Искам да ви кажа, че се намирам някъде в Смолян, където търпеливо изчака господин Митко Мишев. Господин Мишев, здравейте! Да, здравейте. Заповядайте, слезте, за да покажем на всички, които ни гледат, какво чудо невиждано има на задната седалка на вашата свръхбърза кола. Моля ви да отворим вратата, господин Мишев. Господин Мишев, какво е това? Това е пархутка. Пархут. Моля? Гъба пархутка. Извинявайте, ама тя прилича по-скоро на огромен глобус. Ами така. Къде намерихте тази пархутка? Еми в района на Ягодина. Колко тежи? Еми 12,5. Я изведете. Господин Мишев, извинявайте, виждам, че ви тежи. Моля ви, я така да си направим една снимка с вас. Да. Ама, наистина ли е гъба? Гъба е, гъба е. Някой би казал, че е от Дунапрен или от... Дунапрен. Няма Дунапрен. Как ще е Дунапрен? То се вижда. Усеща се мири. Змай има. Да? Мирише на гъба. Да, ма гъба си е. Я да я сложите, ако може, на капака на колата. Що за гъба е тази гъба? Ами тя пархутка и просто времето е дъждовно и като е топличко и гъбата върви. Извинявайте, тази гъба има ли пънче? Има. Още можеше да расте, но с една мистрия иска така да го изкарам, ама скъса се. Тя е още прясна е така. Прясна гъба. Прясна си още. Можеше да порасте, да натрупа още килограми. Бихте ли обърнал обратно, както се казва? С пънчето не да. Да видим пънчето. Боже. Как е рашло, кой е правило? Господин Мишев, моля ви да обясните от тук нататък какво следва да се случи с тази огромна гигантска гъба. Ами, може да се даде някъде, да се види, да се изследва. Просто исках внучето да се направи той за снимка за спомен. И да види дядо му... И дядо му е намерил голяма гъба. Още веднъж да я вдигнете. Гигантската гъба, откъсната от господин Мишев. Ами, господин Мишев, не ми остава нищо друго, освен да ви помоля да я скриете на сигурно и тайно място. Да. И сега към снощните емоции в предаването като две капки вода.